Защо ти избра да направиш Каузи БГ? Минимума не можеше да го направим легче. Каузи БГ решихме от самото начало да бъде с 0% комисиона. Да няма нищо, което за нас, да кажем, програмиста взимам 50 000 лева, както чухме за някои други платформи, които вече не се ползват. Това ти е правило изключително голям проблем през цялото ти детство. Ти всъщност си успял да се излекуваш благодарение на дарения, които си получил. Разкажи на хората през какво е трябвало да премине малкия Краси. Малкия Краси беше много депресиран пич. Много депресиран. Не е права коста ми, нали? Нещо ти няма как да повярваш, че ще се случи и ще се оправи, ако не е, нали, вярата. Човек, който от инвалидна количка, 12 години, мъка, сълзи, депресии, на патерици, изправя се на крака. Спира се с момиче, което е невероятно. Ти си получавал подигравки, предполагам. Да. Ти си 1,50 Ама не с толкова. супер много здравословни проблеми. И в другата стая седи уникално момиче, което в момента те чака, което те обича. Тя ми получи 2 инфаркта. Помислих, че ще остана с сестра ми майка на улицата и си казах, трябва събачка. Здравейте, мили зрители! Добре дошли в подкаста на Красимир Младенов. Драго ми е да ви посрещна. Това е за първи път да застана в YouTube пространство, в тази платформа, в която всъщност да ви запозная с това, с което аз се занимавам, да ви покажа гости, които реално са ми помагали по пътя, с който помагаме на други хора. Нека започвам обаче първо с това, с какво аз се занимавам, кой съм аз и да ви внеса малко повече яснота. Защо в случая ви губя времето? Аз съм Красимир Младенов и съм роден с генетично заболяване чупливи кости. 12 години аз минавах през процес постоянно операция след операция, 15 операции за 12 години, в които постоянно преминавах през различни трудности и от инвалидна количка всъщност успях да се изправя на крака. В днешния епизод всъщност ще си говорим точно за тази трансформация. За последните няколко години всъщност с това, което се занимавам, е точно да предам доброто нататък. Това, което на мен ми беше дадено всъщност с тези 15 операции, беше една немалка сума от 50 000 лева, които 50 000 лева всъщност бяха дарения от хора с добри сърца, които ми помогнаха да мина през тези 15 операции и да се изправя на крака. Тъй като исках да предам доброто нататък, това беше и случая, в който да се запозная с Лазар Радков и с един мой приятел, с който след няколко дискусии достигнахме до прекрасната идея, която седи зад платформата Каузи БГ. С този проект всъщност до момента за около 2 години сме дарили и хората са дарили през платформата над $500 000 лева и са ни се доверили около 15 000 души, за което наистина дълбок поклон с уважение към вас за доверието, което имате към нас. Сега, в професионално отношение, това, което мога да кажа, аз съм програмист от 10 години, вече и повече. Всъщност, от доста време повтарям, че са 10 години, ама, нали. За този период програмирането ми даде много. Нямаше как да се занимавам с каквото и да било друго, така че програмирането на мен ми помогна изключително много. И с това всъщност умение успях да надградя и да създам и този проект. Така че програмирането ми даде контакти и също така знания, с които да помагам на другите хора около себе си. Предполагам, сега се питате какво очаквате да видите тук в този канал от мен. Това, което ще видите, е всъщност моя прогрес, моя начин, по който аз си поставям цели. Как успявам да се справя с различните трудности, защото много неща, които нормалният здрав човек всъщност има зададеност, при мен костват много усилия, нерви, ако щете, изобщо много усилия, които искам да ви ги покажа. И с това всъщност единствената ми цел е да покажа, че щом аз мога да постигна доста
Аз наистина мисля, че за моите години имам много неща, които имам зад гърба си. По същия начин искам да дам вдъхновение и за всички вас, които сидите и гледате, че можете да влезнете в добра форма, можете да постигнете и да направите мечтания проект, който отлагате, можете да намерите, ако искате, и любовта на живота си, без да се притеснявате как изглеждате, в какво състояние сте и така нататък. Което за мен е изключително важно. Исках и започнах да действам в посока предаване на доброто чрез платформата Каузи.bg. Сега това, което искам, е да предам моя начин на мислене, който и моята борбеност и този дух, който имам в себе си, да го предам на повече хора, защото знам, че има много от вас, които дали имате някаква неувереност в себе си, дали се чуете, че това е правилното нещо, което в момента да направите. Искам да ви покажа, че всъщност няма правилен път, има различни пътища и ако вие сте устремени, можете да постигнете нещата, които искате. Няма значение. Дали сте с два болни крака, дали изобщо имате крака или каквото и да било. Вие можете да постигнете много. Така че това, което ще видите от мен, всъщност ще бъдат предизвикателства, които аз си поставям към себе си. Показвам ви хората около мен, които всъщност помагат в процеса на тези предизвикателства да достигна до определената цел. И ще ви покажа също така мои гости, които са хора, които са ми помагали, помагат ми в момента, за да постигна целите си. Също така хора, които аз съм помагал на тях, с какво, защо са избрали да ми се доверят изобщо. Така че това ще бъде място в интернет, на което вие наистина да получите 100% открита и ясна информация, а не да бъде с недомлъвки и ако искате да разберете повече, платете си. Нали? Искам да ви дам цялата информация, каквото ми е позволено, нали, в интернет пространството да ви споделя. Първият гост всъщност, който ще бъде в този подкаст, това за изненада на много хора всъщност ще съм аз. Така че, искам да се запознаете с мен малко повече в дълбочина и за целта всъщност съм поканил моя много добър приятел, професионалист в много области, но най-вече в дигиталния маркетинг и фитнеса. Това е Ян. Да, Ян Гърков. Ян Гърков. Така че Ян ще бъде с нас в този епизод под формата на човек, който да води, да задава въпроси, да си комуникираме, да се забавляваме най-малкото. Надявам се да ви дадем и супер много информация, която да ви бъде от полза. Ян е много специален мой приятел и много ще се радвам всъщност и той самия да разкаже с какво се занимава. Аз знам, че ти движиш около 5 бизнеса. Да. Можеш ли да разкажеш малко повече за това? Да, разбира се. Здравейте на всички хора. Много ми е приятно, между другото, Краси, че ме покани днес да ти бъда водещ, да ти задавам въпроси и като цяло да разнищим цялата картинка около теб. Тъй като ти направи сега едно представяне, обаче не мисля, че хората могат да си направят точно ясна представа, само и единствено думите, които каза. Преди да започна да интервюрам Краси, съвсем набързо, ние реално снимаме в момента в нашото студио. Това е един от бизнесите, които развиваме в момента, дигитална агенция. Също така развивам фитнес бранда Strong and Shredded, където помагаме на заети професионалисти да постигат здравословна и атлетична фигура. Развивам бранд за хранителни добавки Longevity, заедно с Добрин Транков. Също така заедно с него развиваме и още един бранд, който е за професионални спортни залагания. Също така имам и аз подкаст, Late Night Podcast, където каним най-различни готини хора, с които обсъждаме изключително много широк спектър от теми. Но последните 3 месеца главно сме се фокусирали върху взаимоотношенията между мъжете и жените, тъй като там имаме менторска програма, в която помагаме на мъже да подобряват своите комуникативни умения с срещуположният пол. Цялото това нещо го правя с моят екип. Борис Модолев ми е бизнес партньор от много години, вече стават 5 или 6 години. Така че да, това, което аз мога да кажа за себе си, най-важното.
Значи специални поздрави на Борката. Той е неизменна част. Да. Но ще си поговорим и за това всъщност, защото да, и там ще го викнем реално в някой от подкастите, тъй като той ти е треньор. Да, той е твоят треньор. Вие в момента тепърва започвате работа с него и ще е много готино хората да видят твоят прогрес. Нали, често хората използват изключително много оправдания за това, че нямат време, нали, че примерно нямат пари да си купуват здравословна храна, че нямат добра генетика, че всичко им се лепи, за да не започнат да тренират и да се хранят правилно. И искам много да чуя за добрата генетика, брат. Това с генетиката просто ми е любимо, да. Но няколко месеца с Борката и ще покажем много добри резултати. Да, тук в този канал ще има и влогчета от Краси, за да може, освен подкасти, където си говорим така на най-различна тематика, също така всъщност да виждате и Краси в къщи, в една по-различна обстановка, нали? Да. За да може още повече, искаме да изградим още по-голямо доверие между вас и Краси. Тъй като Краси, как ние всъщност се запознахме? Ние с теб се запознахме на едно събитие на Юли Тонкин. Да. Там бяхме с Борката и когато ти излезна да се представиш пред всички, Борис, аз просто веднага си знаех, че ще отида да се запозная с теб и Борис точно след една минута идва и ми вика: братле, да знаеш, че ще отида при Краси и ще го поканя на подкаст. Да. Той дойде при теб, поканихме те на подкаст и всъщност това студио в момента е много голяма твоя заслуга. Аз съм ти го казвал и преди. Ти ме научи, буквално ти ми каза откъде да се науча на дигитален маркетинг, къде да черпя информация. Даде ми толкова много материал, свързаме с толкова много хора. Буквално ти ми проправи път в това да бъда толкова добър днес, така че аз много ти благодаря за това нещо. Наистина цял живот, че съм ти благодарен. Тогава всъщност си казах, че съществуват изключително готини хора като теб. Буквално викам, Краси е един ангел просто. Дори не можех да опиша с думи това, което ти направи за мен. Така че аз ти благодаря от мое име. Аз съм ставал свидетел на това как ти помагаш на толкова много хора, когато снимахме всъщност и подкаста, ти помниш? Да. Тогава идеята беше да покажем няколко човека, на които ти помагаш. И всъщност техните истории бяха толкова трогателни, толкова дълбоки, истински. Аз, докато взимахме интервютата, на няколко пъти ми се насълзиха очите, докато ги слушам. И искам и хората да усетят това нещо. Защото цялото това нещо, което ще правиш днес, е с цел Каузи БГ да помага на още повече хора. Точно. Така че, нека да започнем първо от това. Защо ти избра да направиш Каузи БГ? То се получи много натурално, много готино и с една основна цел, в крайна сметка. Всъщност всичко тръгна от един коментар в Facebook групата на Капачки за бъдеще. Аз с Лазар се познавах още преди това, тренирах при него даже. Лазар Радков. Лазар Радков, да. Тренирах при него с негови треньори, тъй като той преди това имаше бизнес, мисля, че даже и все още е лифт-то-лифт. Много готини, много слънчеви хора, топли, точно каквито са нашите взаимоотношения по същия начин. Сърдечни, много се изкефих на това и много исках да държа връзка, нали, с този човек, просто защото ми направи много добро впечатление. Просто раздава се. И не след дълго всъщност се появи кампанията Капачки за бъдеще, бяха се събрали хора в Капачки за бъдеще, нали, дискусионна група, където бяха може би 20 000 души, нещо близо около 20 000 души и си спомням тогава един коментар, търсих го, не можах да го намеря, да го имам просто като скриншот в историята, който казва: ние тук сме 20 000 души. Всеки един да дари по левче, ще има линейки, всичко за бебенца, за големи и така нататък. Много се изкефих на това нещо като идея. И си казах: добре, не може, значи не съм най-великият програмист, нали, има още много какво да науча, обаче знам, че това нещо може да се направи. Трябва да намерим някакъв вариант. И тогава всъщност се свързах първо с Лазар. Дадох му идеята, викам: нали, можем ли да направим това нещо за Капачки за бъдеще, ще направим така и така платформа. Той тогава каза: това е много добра идея,
ма може ли направо да го направим, нали, за всички каузи, които си заслужават, от дълго време са, нали, помагат на хората, както е Гората БГ, нали, Оле Мале на Майко Мила, фундацията. Има, нали, различни такива кампании, които си заслужават. И аз му казах, ние направим ли го за копачките, нищо не ни пречи. Нали? Да го разгърнем това нещо и да го има и за повече. Много се вдъхновихме от идеята. И след това си казах, добре, аз съм достатъчно, нали, умен човек да знам къде не мога да помогна. Така че в изграждането на един такъв проект винаги има, нали, едни части, които си трябва пък специалист. Нали? Аз съм фронтен човек. Занимавам се предимно с дизайн, естетиката на нещата, нали, разбирам и от маркетинг, от части, но ми трябва човек, който да се занимава пък с плащания, бекенд, нали, сигурност. Само да те прекъсна за хората да кажа, тъй като в началото и не ми стана на мен лично много ясно какво е Каузи БГ. Всъщност това, което ти правиш реално, е обединяваш много каузи в Каузи БГ. Да. Като целта е ти да снабдяваш с парични средства тези каузи, отделните каузи. Да. Добре, окей. И това е проект, в който всъщност сигурността трябва да е много на ниво. Както нали, заплащане, обработка на лични данни и така нататък. И тогава вече приятел от детството, се свързах с него, дълги години сме и работили заедно и така нататък. И знам, че е човек, на който може да се разчита. В такива теми ти искаш на човек, на който да му гори, просто ти иска да помогне. И тогава свързах и с Ивайло Борисов, който пък се включи точно в тази част, в бекенд частта. Направихме, нали, дискусия тримата и магията буквално, мисля, че 3-4 месеца по-късно се случи. Беше ноември и мисля, че 2021, вече може би 3 години е Каузи БГ, 2021, точно за Деня на будителите, ние го пуснахме. Нали, то се получи много така, неискащо точно така да стане, нали, но просто си дойде с тая дата. И много се изкефихме, наистина имаше голям фурор, Лазо си свърши много добре работата, човека подготви интервюта, той към маркетинг, той човек е наистина много добър. Комуникация с хората едно в едно, в група, не надминате в това, за което аз шапка му свалям. Истински лидер. Да, истински лидер и много добре натиска бутоните на хората, така че наистина да дадат най-доброто от себе си, което наистина малко хора могат да направят и се възхищаваме. Мисля, наистина това е респект. И успяхме да пуснем Каузи БГ. Мисля, че първите няколко дни вече имахме 1000 регистрации. Започнахме, нали, вече вкарването на други каузи постепенно. След 2 години вече на работа по този начин решихме да по-скоро, нали, сърцето ме, нали, влечеше на там да имаме индивидуални каузи, където да помагаме на конкретни хора. Да не бъде фундации, нали, ами директно да има хора с каузи, които идват, отварят кауза при нас, съответно и ние им помагаме. Веднага се сещам за една кауза, Ана Мария. И за Ана Мария, да. И за семейство на Иво Андреев, там с, нали, знаеме там случката каква беше. В крайна сметка човек беше застрелян пред входа, остави, нали, в семейството си, жена си с двете си деца, всъщност 3 деца. И да, много тежък случай. Ана Мария, малко детенце, което пак поради генетика не може добре да усвоява много микроелементите, доколкото разбрах. Да. Наистина много такива специфични случаи, които пък и в дългосрочен план не е, нали, веднъж да помогнеш, ами си трябва на някаква месечна база. И между другото, до тогава платформи нямаше, които да даряваш примерно на абонаментен принцип. И ние го въведохме това с идеята минимума не можеше да го направим левче, защото има банкови такси и така нататък. Каузи БГ решихме още от самото начало да бъде с 0% комисиона.
да няма нищо, което за нас да кажем, примерно, ето ние тук сега програмиста взимам 50 000 лева, както чухме за някои други платформи, които вече не се ползват толкова. Той всъщност заради този скандал се възроди това нещо, да направим нещо, което да е тотално чисто от хора за хора. Нали? Така, че... Да, някакси ти нали, като си програмист и като чуеш, че някой е направил нещо подобно, някакси предполагам, че те е жегнало вътрешно. Много. Да, и си казал, не, това не мога да го оставя така, трябва да покажа, че всъщност това, че има такива хора, които го правят по толкова неправилен начин, всъщност има и другата страна, която си ти. Не може. Аз знам, че имало хора, които са отделили от средствата си, за да се изправя аз на крака. Аз буквално казвам, че магията на даренията се ми изпита от първо лице, защото знам много добре това нещо, колко е съкровенно. Ти понякога, аз съм дарял понякога, наистина не съм имал достатъчно пари. Много пъти съм давал, въпреки че не са ми достигали средства. И въпреки това нещо знам колко е ценно, колко е просто готино да изпиташ това чувство на даване, да знаеш, че си помогнал на някой. И в един момент се появява някъде някой, който злоупотребява с това доверие. Да. Което така или иначе е супер крехко, супер... То е, нали, много чупливо, иначе казано. Да. И в един момент ние какво правиме? Взимаме го, мачкаме го, хвърляме го. Не, това нещо буквално не исках по този начин да се случва и исках да дам вариант на хората, с който дали ще бъде Каузи БГ, но всъщност интересното беше, че тогава се появиха и други платформи. После се как беше, Подкрепи БГ, се появи и друг проект, който пък е от доброволци. Появи се на Павел Андреев фундацията, която тя пък много добре специализира само в медицински случаи. Нали, и в един момент просто разбираш, че това нещо, защото ние буквално бяхме първите след тая платформа, която излезахме и казахме 0% комисионни, ще пускаме отчети и каквото е необходимо. И след това много хора последваха този пример, за което аз много се радвам. Да. Защото това по-добър вариант, нали, да връщаш доверието на хората и покажеш, че имат добри хора, които го правят това нещо, не да си пълнят гушите. Няма по-хубаво това. Няма по-хубаво това. И за хората, които все още се съмняват в Краси, просто аз съм те видял от първо лице, че ти помагаш наистина безвъзмезно. Както на мен си ми помогнал изключително много. Помниш ли, когато правихме моят сайт? 2 дни по 12 часа сме седяли с теб. Значи, бяхме на откриването тук. Ти ме подсети за това, защото аз много често забравям всъщност. Просто, дори да съм ядосан за нещо, аз преспивам и на следващия ден съм коренно различен човек. Подсети ме за това и всъщност си задах сметка, добре бе, с какво толкова? И се сетих за уния сесии човек по 11-12 часа и бях, верно, това беше много яко приключение, разбираш? Да, ама на тебе ти не усещаш, когато го правиш това нещо от сърце, когато го правиш така готино ти е, бе. Усетихте колко си загрижен за мен, човек. Наистина усетих как си загрижен, наистина да ми помогнеш и наистина да си направя пробива, сякаш, нали, в моето израстване в бизнеса. Наистина усетих грижата. Аз дори беше станало вече 10 часа, след като сме работили 12 часа, и аз ти казвам, Краси, обърни си внимание на приятелката. Аз имам приятелка, нека и аз да си обърна внимание на моята приятелка. И двете в момента, твоята приятелка в момента ти дава зор, моята ми дава зор и ти, чакай малко, тук трябва да се оправят още едни неща. И тогава си викам, не, този човек направо избива рибата, уникален е. И всъщност и виждам как го правиш за другите хора. Буквално когато взимахме интервюто от тази жена, която мъжът ти беше убит, тя буквално остава, нали, без човек, който всъщност осигурява закрилата, прехраната и всички тези неща. И ти се включваш с твоята кауза и даваш възможността тя да си стъпи на краката, да може да изхрани децата си, да им купи дрехи, да ги изпрати на училище. Това нещо, човек, е просто незаменимо. То ние там, парите бяха наистина много малко. Много малко като допринасяне. Всъщност,
Аз си спомням ясно как отидохме там при нотариус. Отиваме при нотариус, подписваме документите и аз носех едно такова тесте. Изпринтих го, защото мислех, между другото просто го изпринтих по случайно, защото мислех, че на нотариуса ще му трябва. Обаче в това тесте всъщност бяха около 3700 човека, които са подкрепили нейната кауза. 3700 човека, които са подкрепили. Вътре, съответно, тъй като трябваше да е пред нотариус, то се каза, че после че не трябват, нали, тия листа бяха унищожени, но просто вътре имаше име, нали, телефон, имаше и някои адреси, за да докажем, че в крайна сметка, нали, всичко е legit, окей. И просто го показах. Толкова хора застанаха зад гърба ти. Вау. И в този момент и аз, и тя просто той изтръпваш. Ти не можеш да си представиш. Аз не знам кой, дори въпреки, че вече, нали, имам и опитвам се да се появявам навсякъде в социалните мрежи, все пак ми е трудно да си представя 3700 човека, да. На едно място. Да. Заставал съм пред, колко бяха, 200-300 души, нали, да говоря, аз стъписах, нали, първите секунди бях леж и все пак ми се сториха, вау, колко много, какво става пред толкова много. И това са хора, които просто са решили да помогнат. И това е доверието, това е най-силното. Всъщност. И че имаш някой за гърба ти. И този драйв, мен искам сега хората малко по-отблизко да ги запозная точно с този драйв, който ти имаш да помагаш безвъзмездно на другите хора. И искам всъщност да разберат защо си толкова загрижен за другите. Сега ще върна по-назад в миналото ти, буквално в твоето детство, тъй като аз съм се запознал с него, говорил съм с майка ти, с баща ти и това, което хората не знаят в момента е, че ти, когато си бил малък, си направил 20 операции. Нали така? 15. 15. Yeah. 15 операции, с които си оправил буквално краката. Ти, както ми го каза, закърпвах си краката, да мога просто да стъпвам. Да. Това заболяване, което ти имаш лесно чупливи кости, това ти е правило изключително голям проблем през цялото ти детство. В случая и накрая ти всъщност си успял да се излекуваш благодарение на дарения, които си получил. Да, за да могат да се направят операциите. Нека разкажи на хората през какво е трябвало да премине малкия Краси и какво всъщност го е научило цялото това нещо. Всички тези проблеми, които си имал, майка ти, колко се е раздавала за теб, колко проблеми тя е имала, за да буквално ти да си стъпиш на краката. Разкажи малко повече за това нещо, разкажи малко повече и за майка ти, искам да чуя повече и за нея, тъй като тя е много силна жена, която ти е дала много добър пример. Направо тя те е изградила брутална машина. Искам хората да се запознаят с това, наистина. Ами, аз няма как... То всичко идва от родителите. Има, нали, една теория, че децата те се раждат с характера си. Сега не знам това колко е така. Просто Господ е дал. И каквото стане. Нали? Не знам. Далеч съм, между другото, от това е такова, че съм... нали, при мен всичко е само доброта, само такова. Точно от този образ, всъщност, в един момент искам и да се откъсна, защото аз съм това, което съм и съм толкова, колкото всички останали. В смисъл, аз заради това сега трябва да започвам фитнес, защото аз имам същите проблеми като тях, което е, нали, примерно, ставаш посред нощ, хапаш шоколад, да, или си забрал да ти играеш по цяла нощ някакви неща, или каквото и да било, нали, всякакви такива неща. Истината е, че аз по-борбена жена от майка ми не познавам. Значи тя е жена, която е на 4 крака, просто защото е на патерици. Тя има същото заболяване, както и ти, да подчертаем за хората. Да, има също заболяване, чупливи кости. И при нея е било страшно чудо. И доколкото разбирам, самата е отгледала. Сама ме отгледала до 5-6 годишна възраст.
после вече с пастрогами, нали, в случая пастрог на сегашния втория ми баща. Но супер борбена жена, която въпреки заболяването, въпреки патериците човек, въпреки всичкото това нещо, тя... такъв дух просто няма никъде, човек. Няма какво да се бори, бе. Ти казваш, това няма да стане. Леле, майко, тя е огън, тя е буря, тя просто минава през тебе, взима те и те отнася. Mm-hmm. Особено когато става въпрос за семейството. Mm-hmm. И това за мен е изключително ключово, защото знам, аз оцених точно заради родителите ми, втория ми баща и майка ми, колко е важно семейство, колко е ключово то да бъде на място си и да си има своите ценности. Нали, стандартните неща, не лъжи, не кради и така нататък, но аз още от малък всъщност съм човек, който нали, израснали сме върху с други деца, които са ходили на църква, които също са били с родители вярващи и така нататък. И няма как, ти просто в такава среда няма как да си... Мисля, има, нали, да си по-различен, ама ти просто не витаеш в такава среда. Нали? И тук, нали, всъщност, вярата е много ключова, защото ти, като погледнеш едно дете на мен, буквално краката ми бяха и така долу, нали, под бедриците. Не е права коста ми, нали? Това нещо ти няма как да повярваш, че ще се случи и ще се оправи, ако не е, нали, вярата. Нали? Че има някаква сила, която ще ти помогне да стигнеш там, където трябва. И да, тя въпреки това, точно когато се роди сестра ми, точно наскоро си говорихме, точно се ражда сестра ми, тя вече е в майчинство, не работи. И казва, сутрин правя си едно кафе, оправям сестра ти, нали, да всичко е наред и след това една молитва. Сядам пред компютъра, това прави сметка, това е 2004-2006, някакъв този диапазон. Започва да търси в интернет някакви варианти да ми се помогне с средства. Дали чрез дарения, дали през фондове, дали през каквото и да било. И така след известно време, след няколко седмици, месеци, може би, намира всъщност фондацията, проект, не знам даже дали има фондация, Дари на. Спаси, дари на. И, нали, малко прескачваме в бъдещето тук. Наскоро имах една такава навременна работа, просто помагах на приятелка в екипа й с такъв продукт, в който, нали, говорех много с клиенти и така нататък и всъщност попаднах на Пламен, който е направил Спаси, дари на. Пламен Андонов? Не, Пламен Петров, мисля, че беше. Да, Пламен Петров. Човек, който преди години е направил платформата, естествено с коренно различна цел, нали, той е бил, нали, друга е историята там, но благодарение всъщност на тази платформа майка ми се свързва с една жена, Ина, от Пловдив и нещата просто така се завъртат, че, нали, тя просто и дава стъпки и казва, мисля, че това и това ще може да ви помогне, нали, да съберете средства, пробвайте тук, пробвайте там и така нататък. Но, нали, какво нещо е живота? Да, колко малък е света, как след време, след години си се запознал с човека, който буквално е направил тази кауза, все едно тази платформа, която ти е помогнала всъщност ти да си стъпиш на краката. Да, аз знам, че аз знам просто, че той е много скромен човек, много такъв обран и сме си говорили много пъти. И той е казал, нали, не ми придавай прекалено, нали, важност един вид или, нали, не искам да, не е така, нали, да едва ли не благодарение на мен и какво си. Но както той, така и още много хора по пътя всъщност са допринесли, може би просто от преместието от тук нещо. И той е създал, нали, ефекта на пеперудата. Някой просто прави нещо, което е тотално не свързано с другото, но в един момент то е... Нали, той е като лавина става. Да, то е лавообразно. Както едно добро може да стане лавина, така и нещо като зло може да стане лавина. Да, точно. Иначе относно това какво беше детството на
малкия Краси беше много депресиран пич. Много депресиран. Нали, точно е за това, нали, става въпрос в моите разбирания. Аз опитвам всяко нещо, което ми се струва, нали, тъжно, депресиращо, кофти, емоционално стягащо и правещо една, нали, топка в кореното и всъщност да се усмихвам, да го казвам с усмивка и нали, да го заформя под формата, нали, на някаква шега, защото иначе това е много тегъл човек. Много е тегъл. И някакси в теб усещам много голямо смирение. Може би точно заради нещата, през които ти се е наложил да преминеш в живота ти. Не знам. Някакси от теб излучва едно такова много голямо спокойствие. Каквото и да се случва, ти си много спокоен. Това ми е направило впечатление. И ти като си преминал през някакви много такива критични моменти в живота си, някакси животът те е подготвил за много по-велики неща след време. Значи, точно това, което каза, толкова много неща са се случили, че буквално до миналата година, ти представи си, човек, който от инвалидна количка, 12 години, мъка, сълзи, депресии, на патерици, изправя се на крака, хваща просто, нали, събира се с момиче, което е невероятно. Това е моята годеница в случая, все още не е съпруга, но това е моята годеница. Уникално същество, което ти е партньор в живота и в това, което постигаш. И в следващия момент, всъщност, миналата година, на ретрита на Юли, станах огнеходец. Ходех по жара. И когато го казах това нещо на майка, между другото без нито едно изгаряне, без каквото и да било, въпреки че аз куцам, имам разлика в краката, да я знам, нисък съм, може би малко грозноват за някой. Все тая, нали? И извън всичкото това, за целият този период, миналата година, аз станах огнеходец. Ходех по жара. Което е... Да, за теб е някакси чудо. Ами да, то си е чудо, защото ти като сложиш... Мисля, ти разбираш, аз заради разликата в краката, аз като ходя, аз набивам крак, нали? Такъв съм нацяло ходил, стъпвам. Мисля, и аз излизам човек, така, нямам и нищо. И всички, и между другото тогава осъзнах, на ретрита бяхме 200 човека, 200 и няколко човека, мисля, че бяхме. Бях от първите, които минаха, много исках да мина първи. И всъщност после имаше хора, които идваха при мен и ми казаха: ти ни даде уникален пример. Ти ни вдъхнови, бе, човек. Ти ни даде супер заряд. Ние минахме по теб. И просто беше уникално. Това беше между другото и точна дата, когато ми беше рожден ден. Беше уникален рожден ден. Да. Затова може би хората, които в момента се намират в много тежък период от живота си, това, което може би трябва да знаят, е, че всичко това, през което преминават в момента, в един момент могат да го използват, за това да помагат на другите хора. И всъщност те са длъжни да го направят. Те са длъжни да се измъкнат от ситуацията, в която са попаднали в момента, да се съберат отново, да направят рестарт на живота си за другите. Не само за себе си, а и за другите. Зависи какъв си, като човек. Мен много ме вдига. Първо, между другото, аз съм конкурентен човек. Ако виждам, че имам шанс и мога да се конкурирам, аз се конкурирам. Просто защото е забавно, защото е готино, да, ти сила, да, ти хъс. Другото, което е, не търпя несправедливости. Това супер много ме изкарва извън кожата ми и ме кара да правя много неща, които всъщност, нали, правя с днешна дата, точно заради това, защото не търпя някакви неправди да се случват. И другото, което е, точно хора, когато им помагам, това нещо много ме зарежда. Сега, ако ти примерно обичаш да помагаш, както е в моя случай, ще си направиш така нещата, че всъщност ти да помагаш. Това подкаст всъщност е точно за това. Да достигам до повече хора, на които всъщност после да ми помагат да помагаме. Нали? Това е много интересен израз, но това е основната цел. Същото е и с
в работата. Аз там изградих академия, нали, в която лека по лека минават хора, обучават се. И аз съм много щастлив, защото виждам, че помагам на хората, обучавам ги и сега, примерно, знам, че едното момиче много добре се справя, говорих, нали, с менеджерите, много са щастливи от нейното представяне, което за мен е чудесно. Нали, това нещо те зарежда и си кажеш, щом сега го направих, ще го направи пак. Mm-hmm. А ако си човек, който държи на егото си, това пък те подхранва. Нали? Така че просто трябва да се анализираш, да видиш кое нещо ти натиска спусъка, кое нещо, което ти дава газ и просто да го използваш на максимум. Аз осъзнах кое е. Това да преподавам, това нещо да отделям внимание и после работих, нали, на такива места, в които да говоря с хора, които нямат толкова технически познания, но пък да им помагам, нали, да успяват. Хора, които пък имат повече технически познания, обаче пък нямат, нали, някаква идея, нали. Mm-hmm. Осъзнах, че аз мога да говоря на различни езици, нали, спрямо хората, които седят, нали, пред мен, което е уникално. Аз съзнавам, че по този начин аз се чувствам ценен, нали. И ако погледнем моята, нали, точно една от основните ми неща, които ме движи, е това да се чувствам полезен на другите. Mm-hmm. Mm-hmm. Щом това нещо ме движи, много ясно ще натискам до припадък. Mm-hmm. Добре, казахме вече за майка ти, разбрахме, нали, че тя е била много важна фигура в живота ти, буквално без нея ти нямаше да си тук. Yeah. Също така бих искал да засегна и темата с пастрога ти, тъй като може би хората не са много наясно, но ти този човек го приемаш като твой истински баща. Yeah. Вие с него сте в изключително добри взаимоотношения. Той е изключително готин човек, постоянно се шегува, не мога да му вземат думата и аз съм разговорлив и той е разговорлив и като се събрахме за първи път някой да ме надговори. Няма как да ги откъснеш просто, те хората се хванаха такова и ние трябва да ходим да снимаме навънка, вали. Сега, само още половин час. И си прекарахме един час, така, лав мухабет. Кажи ми, той какво влияние е имал в живота ти? На какво те е научил той най-много? Все пак той е, нали, когато се е запознавал с майка ти, той е знаел, нали, за теб, знаел е проблемите, които ти имаш и реално не всеки човек би взел толкова голяма отговорност на плещите си. В днешно време, нали, дори мъжете някакси като видят, нали, жена, която има деца, това е спирачка за тях. А пък какво остава, когато, нали, жената е болна, децата й са болни, но в същото време този човек се влюбва в майка ти, взима цялата тази отговорност на плещите си и буквално застава до теб, зад гърба ти и ти дава цялата подкрепа на света, която може да получиш. Интересно ми е какво мислиш ти за твоят пастрок или твоят баща по душа? Какво да мисля, човек? Аз не мога да открия такъв човек, разбираш. Няма втори. И той, между другото, с този пример, нали, така казвам всичкото това нещо, нали, има едно такова изказване, че всъщност майката учи вътре в себе си, нали, и ти самия как да се справиш с чувства, емоции и така нататък. А бащата в семейството всъщност е човека, който те учи как да се справиш извън, нали, вкъщи. Или как да се справиш в света. И аз от него съм взел страшно много точно това какво е да си... Той по принцип има проблем. Как се казваше това? По принцип има проблем в ръцете. Недоразвити палци. И всъщност той ми е много ясен пример. Какво е да си болен човек, нали, нещо болнало ти е тялото. И въпреки това аз мога да се хвана на бас, че този човек е дигал повече килограми, отколкото който и да било фитнес маняк, щангист, не знам. Разбираш ли? Тоест, той ми даде точно този ценен пример, че това не ти е оправдание. Че ти въпреки това можеш да се справиш и няма значение какъв си, какво си, що си, откъде идваш, ти можеш да направиш промяна. Те, по принцип, моите, нали, Румен,
и майка ми, Валентина, Румен и Валя, всъщност те са още от ученическите години. Това е ученическа любов, която, нали, в един момент ученическа, нали, прекъсват. След това имат, нали, някакво прекъсване, появявам се аз, първия баща, там тормоз, приключение като цяло. Не си имал хубави моменти с истинския ти баща. Далеч не са хубави, просто побоището вкъщи нищо хубаво. И в един момент, всъщност, после Румен, нали, ми казва, нали, аз по принцип, нали, още повече те исках заради детето. Той казва, аз видях една снимка, не те бях виждал на живо, обаче аз се влюбих в теб. Нали, че даже първоначално си мисля, че съм момиче, защото майка ми е пуснала една дълга руса коса. И изобщо ти казвам, нали, идиле. И той се влюбил. Той казва, гледай, той е уникално дете. Той е много романтичен, между другото, като изобщо, нали, като история, защото не са ме пушвали, нали, по никакъв начин не са ме натискали, това е твоя баща, оправи се, нали, и така нататък. Напротив. Майка ми е точно в тая посока. Ти първо трябва да видиш дали той ще хареса. После вече вие да си видите дали ти ще го харесваш, нали? Но детето в крайна сметка да реши. И аз много го харесах. Аз съм човек. Дай ми контакти, дай ми хора, нали? И аз показвам цялата любов на света. И заговорихме се, нали? И аз първо Чичо. После в един момент стана Чичо татко. Нали, в един момент викам, много така дълго, не може ли да ти казвам директно татко? И той като се разстрои човека, един вика, нали, после ми разказват, вика, той отива нали, идва при мен, майка ми разказва, идва при мен и един такъв, ама той иска, нали, татко, така. Тя казва, това си вашето отношение, оправите се. И много готино, защото мен никой не ме е притискал, аз сам съм направил своя избор и също не съжалявам за този избор, той е най-добрият избор, просто уникален. Явно той ти е помогнал, помогнал ти е да разбереш какво означава безвъзмездна любов. Да. Тотално по никакъв начин да не е обвързан с теб, по никакъв начин тотално никаква връзка. В един момент това е най-значимият човек в живота ти. И това, между другото, може би и в работата, дори... Такъв подарък само. Да, навсякъде всъщност това нещо го прилагам. Не знам дали имам подсъзнателно ниво, обаче на мен той е модел на работа. После, между другото, нали, с Юли, тъй като съм в менторската програма, сме си говорили много пъти и неговия модел на работа е абсолютно същия. Просто давай безвъзмездно, колкото можеш. Давай на хората. Помагай където каквото можеш. И вече после, ако някой иска пък да работи с теб, нали, чисто в професионален план говорим, тук не намесваме благотворителността и така нататък, това няма нищо общо. Говорим тук за професионален план. Много ясно, че ти в един момент, че искаш да работиш, нали, с тия хора, които са ти помагали безвъзмездно. Нали? Затова много хора казват, работиме с най-добрите си приятели още от детство. Нали? В един момент сме направили бизнес. Да, правите го. Защото много ясно, че ще го направи. Вие се познавате в дълбочина, знаете какви си проблемите и така нататък. Също и тук. Добре, значи баща ти, главният пример, който ти е дал, безвъзмездната любов, подкрепата и това да бъдеш винаги добър към другите, независимо от това, каква ти е връзката с тях. Да си държиш на семейство и да не позволяваш в един момент да се гаврят с теб по някакъв начин. Защото когато пък си в такава позиция, в която истината е, че децата са много сурови. Децата са... Те не го искат това нещо, но те каквото им прави впечатление, те го казват. Ти си получавал подигравки, предполагам. Да. Че се правя на болен, че нищо ми няма, правя го за съчувствие, съжаление, че, нали, сега тук изобщо, в смисъл всички етапи, като включваме и това с момичетата в един момент. Всъщност интересно е, че никой не е мислил, сега с уважение, нали, към моята годиница, но всеки си има минал. В интерес на истината, аз не съм имал, нали, проблеми да си намеря приятелка. Даже това беше естествен филтър, че съм на количка, патерици или каквото и да било. Естествен филтър аз да
да имам до себе си момиче, което не ме гледа заради външност. Аз това точно натам щях да насоча разговора. Следващата ми точка е точно това. Ние го бяхме коментирали дори в нашия подкаст. Тогава Борис така доста яко го каза, нали? Каза: Краси, без по никакъв начин да искам да те обиждам, нали? Но примерно ти си 1,50 м. Няма и толкова. Супер много здравословни проблеми, нали? От гледна точка на миналото ти. Да. И в другата стая седи уникално момиче, нали, което в момента те чака, което те обича. А има хора, които са здрави, изкарват супер много пари, всичко им е наред в живота. Обаче, въпреки всичко, не си вярват и не могат да намерят, нали, правилен партньор в живота си. Какъв съвет би дал на тези хора? Защото в крайна сметка това е пример, който ти даваш за това, че ти може да бъдеш обичан заради твоята автентичност, заради това, което си. И не трябва един вид да се правиш на някой друг, че да заслужиш тази любов. Какъв съвет би дал на точно тези хора? И преди да го направиш, разкажи историята за това как ти си се запознал с твоята жена. Как е Умая? Какво й каза? Човек, тя не искаше да чува за мен. Значи, по принцип, това не е директен съвет към хората, а по-скоро като опитност. Аз още от малък много пъти съм изпал депресии за какви ли не работи. Че съм недостатъчен на хората, че съм недостатъчен за себе си. Бичуваш се с страшни думи и с страшни определения, които в един момент, като си минеш тия етапи, нали, което е здравословно. В смисъл, човек даже е хубаво понякога да минава през такива етапи, за да се осъзнае. Като минеш през тия етапи, в един момент си кажеш: добре де, хубаво, аз съм много зле. Стигахме, съгласни сме и аз, нали, и тук, че сме на едно мнение, много си зле. Ама така не може да се живее този живот. Нали? И това е момента, в който си казваш: добре, какво можем да оправим? Кои пък са хубавите неща? И между другото, за да имаш тая вътрешна увереност и това на мен, аз не мога да кажа, че сам съм се справил. По пътя, както семейството ми е имало страшна подкрепа, нали, ми е давало такава, така между другото и Ивайло Борисов. Ние с него сме от, не знам, приятели, дори братя, нали. Бил съм на 11-12, той беше още в Италия по това време, в интернет, скайп, онлайн, радиа, нали, оттам се запознахме. Wow. И това беше много, много яко, защото всъщност той нали, има подобна, нали, така драматична история в неговото детство. И всъщност видях, той с 4-5 години по-голям от мен, видях всъщност, че човек, който е минал същите тия неща, може да взима нещата на подсмешка, нали, на закачливо, да не се втелясва толкова, да не влиза в депресия от това, че някой ще каже нали, тапак или там, каквото и да било, да има самоувереност, въпреки някакви неща, които всеки човек си има някакви неща, нали? И това е, мисля, това е човек, който наистина ми е дал супер много точно да премина през себе си. Ние с него сме си псували много пъти, какво ли не е било, нали. Шегува се, смея по всякакви начини. И аз осъзнах, нали, точно за това се и карахме. Защото, нали, аз викам: не можеш така да ми говориш, нали, ние сме приятели. Ами давай, вика, осъзнай се, защото ти казвам тия неща. А защо? Всъщност точно да преборя някакви неща в себе си, нещата да ги приемам с насмешка, да мога да се смея с другите, да мога да се самоиронизирам, което с днешна дата го правя, нали, нон-стоп. Нали, че съм нисък, куц, сляп, ако щеш, и каквото и да било. Ти между другото имаш черен хумор доста. Това спрямо този живот, брат, по-другото става. Но това е човека, който ми показа много, нали, точно в тая посока. И сега, когато имаш такива хора, баща ми също, между другото,
черен хумор да искаш, вицове, това. Нали, всякакви такива неща. Като имаш такива хора в обкръжението си, те ти дават супер много сила. Те просто ти помагат натурално да минеш едно след друго, след трето, четвърто и така нататък. Когато пък си вярваш човек, нали, става много интересна хомогенна смес, която включва точно и това, че в крайна сметка ти явно си с някаква мисия на тая планета. Нали? Какво друго да правиш, освен всъщност основната идея ти е да помагаш и да променяш човешки съдби към по-добро. Ако можеш това да го направиш, значи ево, супер, пълноценен живот. И като събере всички тия неща, започвах и си казах, добре, на мен ми трябва някакъв вид самоувереност. Тази самоувереност откъде идва всъщност при мъжа. И това беше човек на 13-14 години. И си казах, окей, това явно идва с работата. Аз работил и се чувствам доста по-добре, по-окей. Интересно, че си го осъзнал на да. 13 години. Да, тък му го осъзнах и то даже ми се и наложи, защото баща ми получи 2 инфаркта. Помислих, че ще оставяме с сестра ми и майка ми на улицата и си казах, трябва събачка. Тогава с Иво горе-долу се започнахме да се занимаваме с програмиране, имах някакви основи, нищо общо с сегашното, обаче силен селс, разбираш, отивам на презентация, аз мога да направя това и с Иво помощите кодим и копипействаме и правим някакви направо, като си сета ужас. Но след като установих, нали, това с работата, вече си бях намерил работа, първия клиент, супер много бях щастлив. Семейството ми нещата се случваха и осъзнах, че всъщност това да кажа, аз работя, аз изкарвам пари, помагам на семейството си. Това супер много добре ме накара да се чувствам. Аз с първата си заплата си спомням, че това, което направих, аз мечтаех, живеех за този момент и когато получих първата си заплата, отивах в магазина и викам, мама, айде да пазарова. Нали? Викам, отиваме, пълним чантите, каквото такова. Нали? Бях супер щастлив. Тоест, първият момент, в който аз започвам да получавам пари, аз си търся и вариант как да зарадвам хората около себе си. После, вече, нали, като ми дойде повече акъл в главата, осъзнах, че това мога да го правя не само и с мои пари, нали, ами и други хора, които в обкръжението ми се доверяват така или иначе да помагаме на повече хора. Нали, и тук нещата просто като повлече крак и... Да. И съответно това нещо ми даде пък самоувереност. След това започнах, нали, ти колко повече работиш, ставаш професионалист, вече имаш визия за себе си, как ще се развиваш, къде ще учиш, какво ще правиш. Това нещо аз винаги съм успял да изградя някакво общество около себе си. Има хора, които ме подиграват, нали? Но има хора, които ме подкрепят и ми се кефят, нали? Така, както сме с теб, нали? Просто подкрепа. И всъщност осъзнах, че мога да изграждам общество около себе си. Това нещо може би, защото имам и, нали, качества да говоря с хората, да ги докосвам по някакъв начин. Тоест аз мога да водя екип в един момент. И когато си направиш, нали, сметка за всичките тия качества, си казваш, всъщност матката до мен ще е много щастлива, ако има такъв човек. Да. Нали? То е, може би, самовнушение в някаква степен, нали, fake it to make it, или както щеш така го наречи, се тая, обаче в крайна сметка това нещо помага ли ти? Помага ли на другите хора около тебе? Тоест ти ако си по-добра версия на себе си, ще помагаш ли на повече хора? Да. Ти ще си окей с това? Да. Жената до мен ще е окей с това? Да. Win. Нали? И когато осъзнах вече всички тия мои плюсове, аз почвах просто да играя с тях. Аз знаех, че на мен комуникацията ми е добра. Имах едно притеснение, както сега, като стартирахме подкаста. По абсолютно същия начин имах и притеснение да говоря и с момичетата. Точно преди да се запозная с нея, имах преди това една друга връзка за година и малко. Там нещата се... Клати глава. Бой, тука ти човек. Говори. Признай си. Всичко е точно. Да, е така на компютър. Тя знае всичко. Да, между другото, много важен съвет, мъже, слушайте си жените и си споделяйте нещата.
защото иначе скрито, покрито и то. Мгм. Да. Както и да е. Имах една връзка, скъсахме там, доста бързо някакси нещата се случиха, нямаше и в един момент аз си казах, добре, тук нещата не са се случили, започвам да тренирам. Това беше момента, в който пък влязох в фитнеса, нали, на залата на Лазо с неговите треньори. Започвам да действам в тази насока. В работата нещата ми се случваха изобщо перфектно. Нали? И в един момент си казвам, нали, трябва да работим сега пък в другата цел, нали, да си намеря човек до себе си, който да си струва. Как ще го направиш това? Просто си говори с хората, бе. Просто си говори, нали, с жени, виж какво е положението, как е. Така просто, нали, само се отпуснеш, защото даже не говорим за свалка. Мисля, ти като си дърво, нали, по-добре изобщо може да кажеш здрасти. И да, и започнах така, тъй като тогава пътувах във влак, нали, минах градски метро, автобус на Патрици до работата и се връщам после до вкъщи, до Костенец. И по пътя реално се имаше някой, с който си говоря. И виждам, примерно някакво момиче, спомням си, имаше едно момиче с една ярко-червена рокля. Нито се сещам за име, нито за визия, обаче си спомням ярко-червена рокля. Просто потилах, викам, много яка рокля. Нали, и се заговорихме. Приятно е, Красимир съм, тя коя си и така нататък. Заговорихме се, тя била от Пловдив, или да знам. Заговорихме се, нали, и в един момент викам, и аз ставало така, нали. Случвало се понякога, кажа някаква тъпотия и просто ме изгледат злобно се, сега ще чупа главата и аз сам беше ми приятно, хубав път. Не беше нарочно. Да, черта. Нали, винаги трябва да знаеш кога си отидеш. И така, и си тренирах. И основната ми цел наистина беше просто да си говоря с хората, да не се притеснявам, нали, като си говоря с жени. И в един момент, така от дума на дума, нали, поговорихме си. В един момент се стигна така, че в влака пътуваме рано сутрин. И тя с нейна много добра приятелка и баба й идват. Аз по принцип във влака много обичах да спа, защото ставаш в 5 часа, прибираш се в 10, нали, доста тежък режим беше тогава това. И нали, спя си в това, взел съм 4 места, на едната са ми Патриците, на другата ми Раницата, аз съм на 2 спа. Изобщо перфектна ситуация. Идват те трите, аз чувам бабчето, но той е много весел, той е много готин, на мен ми се спя, едва виждам, гледам изобщо как съществувам. И тя сяда пред мен, реално, а нейната приятелка до мен. И нейната приятелка много приказлява. Обаче ти насъден човек, колкото и иска си говори с жени човек, аз едва му гледам. Да, и тя започва, нали, здравейте, това, онова, нали, започваме да говорим за училище, че те завършват. Баба и тогава всъщност на нейната приятелка си беше купила телефон. Даже имаме снимка от първия път, в който сме се видели във влака. Което е просто брутално. А тя, бабчето, много тръкана. Вика, дай тук да ви снимам и тя ме хванала мен с нали, внучка й. Да, много яко. И мен беше срам от нея през цялото време, нали. Седа, не смея да я погледна, а пък тя една кадрова коса, едни сини очи. Човек направо... Аз преди това, между другото, имаше един момент, който бях на морето сам и си представях точно такава жена, която искам да застане до мен. И в един момент аз я намирам във влака пред мен. И ме е срам да кажа каквото и да било. А тя седи, гледаме едно такова грозно седно, ще ми щупи главата. Изпитателно. Изпитателно, човек, това направо запалихте, така разумно. Обаче беше много запомнящо се. И след това всъщност се оказа, че аз съм си говорил с доста нейни приятелки от нали, там, където живее, надълго и на широко, и съм ги добавил в Фейсбук, говорили сме си. В един момент обаче ми излиза, вие може би познавате, нали? И ми излиза тя с нейната приятелка в Фейсбук. И аз такова, и да, познавам ги, Дубай, и двете приемат приятелство и към супер, чудно!
И аз си пиша, нали, викам сега, очаквам, нали, че тя не е тотално да ми пише, ще ме отреже и така нататък, ама ще видим, каквото става. Чай да пише на другата в същото време. На нейната приятелка, като й писах, всъщност основната им идея беше, че мога да разбера повече за нея. Вие, нали, нали, все по някакъв начин мъж като иска ще намери начин. Той коментар сигурно не са го чули. Нали, коментара беше така ще кажеш. И значи. Беше точно, нали, викам, дай ще ги добави двете, пиша, нали, БДЖ-то събира хора, нали, това, викам, много се радвам, че и тук се намерихме. И в един момент с нея човек разговора започва да, пише ми си супер чил, в смисъл нещата просто се, така, без никакво напрежение се случва разговора, лесе една приказка, говорили сме човек. И най-се радвам, че и до ден днешен е така, можем да говорим до късно през нощта, което е уникално, нали, да споделяш. Обаче разговорите бяха уникални, постоянно, и по телефона, и, нали, знаеш, точно в началото на връзката това нещо е много готино. Имаше и 6 месеца, в които тя ми се дърпа, ама аз не съм сигурна, ама аз искам ли, не искам ли, нали, явно по някакъв начин ме е тествала, за което аз съм тотално окей, така би трябвало да се случват всъщност нещата. И точно след първите няколко срещи, всъщност аз даже не съм сигурен, може би още на първата среща и казах, че аз не искам между нас нещата да бъдат, нали, френдзоната не съществува. В смисъл, ако не искаш да бъдеш с мен, просто приключваме, защото аз имам чувство към теб. Не искам, нали, това нещо, не искам да си задава, нали, някакви такива неудобни ситуации да има, имам чувство към теб. Ако не са споделени, просто спираме да комуникираме. И тя беше дай ми време да си помисля. Дай ми време просто да видя, нали, как, окей ли е. И постоянно излизахме, нали, ходихме нагоре-надолу, запознаваме с приятелите си, нали, много свежи, готини хора. Защото сега в интерес на истината е важно, нали, като преценяваш един човек, да видиш и обкръжението. Много важно. Да, и в един момент наистина обкръжението и много готини хора, свежи, добри. И така, още в началото поставихме, нали, едни такива граници, в които да се знае. Или вървим в тази посока, или няма нищо да става. Което е много яко, че си го направил, просто защото мъжете, особено в днешно време, някакси забравят да си поставят ето тази граница. Някакси все едно забравят за тяхната стойност и дават прекалено големи права на жените, с които, нали, си общуват. В случая теб не те е било страх един вид да я изгубиш, поставяйки тази граница, въпреки, нали, че си бил в това положение, в което си реално, за което аз поздравявам. Иска със смелост, нали, да си застанеш за това, което искаш. Трябва да избереш, няма значение дали това е в работа, в каквото и да било, трябва да избереш кое е по-страшното. Дали е по-страшно в твоите очи да сидиш и да гледаш тая жена, че сте си най-добри приятелки и някой друг я натиска там и прави семейство с нея, или ще избереш малко по-малко страшното и да й кажеш или го правим така, или няма става. Да. Защото аз не мога да си го представя това. Мога човек да бъдем най-добри приятелки. Човек ще си седа сам. Ще си наблягам на кариерата, ще си наблягам на нещата, които имат стойност, но не искам емоционално да се напрягам по такъв начин. Никой не трябва да си го причинява. То на теб не ти се е губило време. В смисъл, просто ти буквално си осъзнал каква е стойността, която би могъл да дадеш на човека, който ще застане до теб след време, и си започнал целенасочено да работиш в тази насока. Ти си знаел, че изграждайки добра кариера в програмирането, ти ще си човек, който всъщност ще може да осигури спокойствие на семейството си. Нещо, от което всеки един мъж трябва да може да направи в днешно време. И буквално ти си изработил своята стойност като мъж, което е всъщност нещо, което всеки един мъж трябва да направи. Ако една жена, да кажем, нали, тя е красива
Тя просто ще получава, нали, интерес от други мъже. Да. Обаче мъжа, ако е само красив, малко трудно би привлякал качествени жени в живота си, ако това е единствената стойност, с която, нали, разполага. Така че за мъжете е успокояващото, че просто те могат да си изградат своята стойност и всъщност да станат много привлекателни за жените. Но отнема време. Отнема време, да. На теб колко време ти отне? Ами, виж, тя повярва, при мен в случая тя повярва на една визия. Аз бях започнал да работя върху нея, имах някаква основа, но аз продадох една визия, която всъщност с днешна дата аз си изпълнявам обещанието. Но от 14 годишен, като съм започнал да работя, аз вече имах 6 години, нали, само стаж, нали, 6-7 години да си блъскам главата с клиенти, с фриланс, с какво ли не. Нали, контакти в един момент, какво ли не. И само това ми беше основата, на която да стъпа. Нали, да се занимавам с дизайн, сайтове, програмиране, да стъпя някъде. И в момента, в който аз даже между другото още не бях завършил, когато вече си бях намерил работа, това между другото беше първото място, в което работихме заедно с Сиво, в София. Първата ми работа, нали, в офис. И точно последния месец, хем балове, хем изпити, това онова, аз между другото ходя на работа. Нали. А и си взимам и книжка, нали, курсовете за книжка беше, право кеп от всякъде. Но реално тя виждаше, че, нали, предполагам, поне това е видяла, тя ще бъде поканена, така че ще чуете има по-дълбок разговор, да. Да, може би съм в тотална грешка, не знам. Но тя е видяла, че, нали, в крайна сметка аз вече действам по това, по тия стъпки и нещата ще се случат. Но е имало много моменти, в които ние буквално сме събирали стотинки, нали, и то това до някъде може би е моя гордост, защото аз знам, че това семейство, то разчита на мен. И аз, ако трябва, наистина, ще отида и ще поискам и назаем, каквото и да било, но тя ми се е доверила аз да се грижа за това. И това, между другото, беше момента, в който аз с нея се изградих като мъж, защото сега ти може да имаш много добър пример като баща, като майка, нали, и така нататък, но до момента, в който ти нямаш жената до себе си, нямаш един покрив, вие сте сами в този покрив и трябва да менежираш нещата, нали, вкъщи, така че да се случи по най-добрия начин за вас двамата, това отнема време. Нали? И тогава си спомням, първият ми случай беше, добре, ще отида и си изкарам една кредитна карта, няма да я пипам, но това е за всеки случай. Започнах в този момент да започвам да спестявам от заплата, започнах да се интересувам много силно от нали, тогава започнах да чета Стойне Василев, различни автори, нали, как да си менежираш парите. В един момент осъзнах просто, аз трябва да започна да изкарам повече пари. Нали? За да ги менежирам. Да, за да ги менежирам. Така че, нали, не беше много трудно да стигнеш до този извод. След една-две книги, нали, малко логика, нещата си идват на място. После започнах да сменям работите. Първоначално даже живеехме в една квартира с съквартирант. И на мен ми беше много болно и много гадно, защото аз тогава нямах още възможност да плащам само квартира, за да можем да бъдем заедно само ние двамата. Това беше много такъв период, в който аз осъзнавам тя какви жертви е правила. Да. Въпреки че, нали, съквартиранта той беше супер топ пич, нали, много готин. Да. Аз съм уникален човек, колега ми беше. Много уважавам. Миро, поздрави, наистина супер готин пич. Но осъзнавам, нали, от гледна точка на двойка, това какъв проблем може да бъде, нали. И тя какви компромиси прави. Въпреки това нещо, тя е била с мен, доверила се и казала, знам, че ти ще се оправиш. И аз наистина се оправих. Трябваше ми време, чисто година-две, мисля, че бяха, в които работех, смених работа, работех на 2 места, на 3 места съм работил. Беше ми споделял преди, че по едно време си нямало почти никакво време за твоята приятелка. Да, това беше точно в тия моменти, в които аз осъзнах едно, бях чел.
Мисля, че това беше със Светлин Наков интервю, в което той по едно време в интервюто си казваше, че трябва да станеш, да имаш 10 000 часа, нали, за да станеш професионалист в едно нещо. И аз си казах, тия 10 000 часа по-рано трябва да се направят. Как ще се направят по-рано? Като започваш. Имаш една хубава работа от там от 9 до 6. Още една ти трябва, която да е след това, за да натрупаш така повече опит. Нали? И ако можеш нещо така странично, примерно ти някакви твои идеи да работиш, супер, чудесно. И имаше хора достатъчно, нали, откачени, които ми се връзваха на къла и ми даваха работа, за което съм безкрайно благодарен. Тогава започнах всъщност, докато работех в тая фирма, всъщност аз работих и върху проект за първия геймърски университет в България. И това беше брутално. Геймърски университет? Да, геймърски университет. Хората, които го правиха, всъщност ми бяха съседи, нали, от едно място живеем. Споко. И беше много яко. Започнахме там, като правих някакви супер елементарни неща. Просто хората ми даваха хем пари, хем възможност да се уча. Обаче знаех, че всичко влиза в CV-то. В крайна сметка това нещо мога да го използвам. Нали, да. Това нещо е джъмп за следващото и следващото и следващото. След това започнах, тук изключвам нещата в фриланс практиката, нали. Но работите, примерно Световната здравна организация, там също това беше допълнителна работа, допълнителни проекти, които намериха един човек. Не, всъщност имаше доста HR-ки, които ми пишеха. И аз викам, аз търся допълнителна работа. Ама ние предлагаме само на пълен работен. Не бе, аз искам нещо допълнително. Добре, ще помислим, нали? Намерихме много готини хора и там в HR изобщо, нали, сферата. И така, и просто търсих постоянно варианти аз да си натрупам моите часове, нали, 10 000 час по-бързо. За да станеш експерт. Да. И в един момент, след дълго всъщност, започнахме вече огледи, отидохме в първата си квартира, вече само ние двамата. Това беше такъв кеф, такова удоволствие. Да си знаеш, че си само ти, с жената. Вече ние за този период, вече доста неща, които от битовизмите е могло да ни скара, нали, то не ни е скарало. И просто става по-хубаво и по-хубаво. Нали. Това е момента, в който аз я видях пък тя, веднага като намерих, нали, тя пък се вкопчи в това да ще ходим да вземе това, онова. Тя направи от тази квартира, нали, нашето място, което после бяхме, после бяхме доста години. И така, и това е наистина най-хубавото, което може да преживееш като мъж. Да намериш такъв човек, на който наистина да... Имали сме своите спорове, нали, в това, че аз примерно се разчеквам от работа и работя по 18 часа. Но с днешна дата тя казва, аз разбирам, нали, защо си го правил и че си го правил, нали. Така че... Много е важно да имаш такъв човек до себе си, който те подкрепя, защото ти самият правиш много неща и когато се прибираш вкъщи, точно имаш нужда от спокойствие и подкрепа. Ако вкъщи намираш война, то по този начин със сигурност нещата няма да ти вървят чак толкова много. Добре, засегнахме, аз мисля, доста теми. Мисля, че запознахме хората доста с това, което си бил в миналото. Искам сега да поговорим какво следва за Краси. Каква ти е мечтата? Как виждаш себе си след 10 години, да кажем? И в професионално отношение, и в физическо отношение. Има, нали, една много хубава такава приказка, намери си човек, който да ти бъде като ментор, нали, или една визия някакъв. Няма нужда да го познаваш, нали? Просто човек, на който да кажеш, ето такъв искам да бъда. И хубавото е, че с днешна дата има много такива хора в интернет пространството, които можеш да следиш буквално всяка една тяхна крачка. След 10 години, може би искам да имам уменията на Алекс Хормози да продава,
да имам тялото на Борката, разбираш и неговия железен режим. Абе, тия дни не беше много железен неговия режим. Да, нали? Имат хора сме. Хора сме. Това го изключваме. Това е за фонда и аз съм човек. Нали? Но да, искам да имам добротата и усета към хората на Лазар, защото той е страшен пример. Имам много неща, които съм научил от него. И да, мисля като цяло, аз вече съм обграден от хора, които мога да черпя директно от тях и знам какъв искам да стана в направление. Какво искаш да постигнеш? Да ме познат наистина много хора, да не се налага да работя като програмист, за да мога да си отделя цялото време наистина за кампании и за дарителство. Защото сега в момента ситуацията е следната. Хора идват при мен, казват, аз ти имам доверие, знам, че вие имате и фондация, искам да даря хикс сума, дай ми няколко каузи, върху които нали, да си избера. Аз давам избор на човека, той си харесва нещо и аз след това организирам цялото нещо да се случи. И като го направих това няколко пъти, аз не мога да опиша каква енергия е това нещо. Аз не мога да опиша контакта с хората, каква сила ти дава, колко много те зарежда, как ние сме били, бяхме на кампания с Иляна Мирчева от Запази доброто за Великден. Участвах по принцип, съм бекенд човек на компютъра, нали, обаче в един момент реших да се съберем с тях, да им помогна. Помогнахме и с част от парите и съответно нали, да купят продукти и след това да ги разпространим. Аз говорих с толкова много хора, които ми даваха толкова сила, че аз можех да направя сигурно още 5000 км и нямаше да ми омръзне. Докато не приключихме списъка, аз бях пълен с енергия. И това е много интересен обмен. Това са хора, които нямат много, но ти дават толкова много. То е парадоксално и ние със сигурност това нещо ще го покажем на хората. Искам, точно това е всъщност идеята да го има този канал, защото искам да ви запозная от близко. И между другото следващия подкаст точно ще бъде за една такава кампания, която сме направили. И просто да изпитате цялата тая еуфория. Това е уникално. Ти просто за да помогнеш на хората, ти някакси чували сте нали, за супермайките, които дигат коли и децата да си спасят. И същото усещането. Ти получаваш, обаче то е, аз не знам, това е уникален наркотик добротата. Да, когато правиш добро, наистина винаги се чувстваш много добре. Всеки път, когато се спреш примерно на улицата и дадеш на човек, който се намира в нужда, поне аз винаги някакси много добре се чувствам вътрешно. Сякаш наистина съм направил правилното нещо. И именно между другото това е нещо като лозунг на Каузи.бг, а именно това, че всъщност Каузи.бг дава възможността на други хора да изпитат колко е хубаво чувството от това да дариш на някой, който наистина има нужда от тези парични средства. Да, така че всеки може да го направи това нещо. Аз предлагам да сложим в описанието на профила, нали, Каузи.бг. Всеки един човек, който иска да помогне, нека да отиде в описанието на профила и просто да си избере кауза, която на него най-много му пасва на сърцето. Да, а пък ако не намира нищо, което да е подходящо за него по някакъв начин, винаги може да ме потърси в Facebook, имам страничка Красимир Младенов, в която може да пише и да каже, примерно искам да даря хикс сума, може ли да го организираме, искам да даря за това и това. И съответно аз ще организирам абсолютно всичко, че даже и това нещо ще бъде разпространено до други дарители, които знам, че неведнъж съм им звънял, казал съм им каква е нали, каузата и те се включвали просто защото що не. Що да не се възползваш? Още един момент, в който помогнеш на хората. И сега искам, може би, да засегна едно лимитиращо вярване, което може би в момента се образува в главите на някои хора, а именно
защо когато правиш добро, трябва да го снимаш и въобще да го показваш? Защото живеем в 21 век. И защото по този начин всъщност ти разпространяваш доброто, което правиш и даваш примера. Преди много съм се чудел така, дали е окей примерно да направя някакво дарение и да го снимам. Някакси не става ли това дарение като все едно сякаш искам да се хваля, да си придам някаква важност пред другите хора, но всъщност как иначе, по какъв друг начин ще накараш и други хора да го направят? Не става, много е трудно. По принцип, аз заради това пускал съм и реклами от моя личен профил във Facebook с мои лични средства. Под заплата съм си събирал, действал съм, нали, това, което смятам, че може да помогне. Това, що съм го правил, нали? Сега всеки ще каже, не мога ли ще си гледаш семейството, нали? Ама това мисля, че до момента от моята история разбрахте, що не мога да си го позволя, нали? И колко противоречи с моята същност. Събирал съм си средства, пускал съм реклами. Сега на мен също, аз спомням, че не ми беше много удобно и комфортно да направил съм дарение. Нали, в случая с парите на друг човек дори. Нали, аз съм между другото първият дарител във всяка една кампания. Най-малкото, защото тествам плащанията. От една страна хем ми е готино, хем от друга страна свършвам и полезна работа. Нали? Но аз съм навсякъде на първо място. И в един момент опираме до това, че на мен ми е кофти, защото този човек, ти си му оставил, нали, един плик с различни хранителни продукти. Той е щастлив и ти някак си искаш точно от този момент да го хванеш на камера. И аз се чувствам, нали, чувствах се тогава кофти, защото знам как изглежда, но знам, че това е правилният вариант да достигна до повече хора. Да. Това е... И има го това нещо при мен. Има го тая борба, в която хем не искам да е така, хем знам, че това е единствения вариант. Как после да преразкажа, примерно, тая бабка, която тя се разплака, тя е в еуфория. В еуфория, била е учителка в едно там селце до Мездра, която никой си няма останал покрай нея. Ние отиваме, виждаме я човек и просто даряваме, нали, усмихнати сме, щастливи сме да я видиме. И тя просто се разтапя тази жена. Как това нещо го преди с думи? Те трябва да го видят. Ама е много тъпо, човекът от тебе от една страна се разстройва, нали, и ти си извадиш телефона. Ама трябва да има и човек, който да го направи това нещо. За да може ти да знаеш, Краси не си е взел тия пари в неговия джоб. Краси е отишъл, свършил си работата. Да. И ето го социалното доказателство. Точно. Това може би е доказателство за каузи БГ. Всъщност, нали, то затова и ще снимаме такива дарения, просто за да покажем на хората къде отиват тези пари. Да, не че и на нас ни е много комфортно. Значи, мен, ако ме питаш, ако имам милиони, просто ще си отделя там колкото да си живея със семейството, защото знам и нещо друго. Аз заради това казвам, че аз не съм, нали, някакъв специален, уникален случай. Примерно преди няколко месеца правихме ремонти. Трябваше да се пренесем по възможно най-бързия начин, да организираме нещата. Там време за каузи нямаше. Трябваше първо да помогна на себе си, на семейството си, да се случат нещата и след това за този кратък период да се успокоя след това, за да мога да действам в друга посока. Така че не съм нещо по-различно от вас и аз имам моите затормозявания, нали, в различни, нали, сфери на живота ми. Просто когато пък съм в нали, добре, както се казва, нали, когато гледам аз да съм добре, гледам и другите около мен да са добре в случая, чрез каузите. Така че не ни е много комфортно и в случая, ако имам, нали, достатъчно пари, просто ще си закътам колкото аз семейството ми да сме добре и останалото ще ходи по кампании. Само дето не работи така в света. Просто не става. Ти трябва да имаш знания в... Аз не веднъж съм казал, между другото, че ти да успееш да направиш една такава платформа популярна, хората да я разпознават, да я ползват и така нататък, да се доверят, да го направиш това нещо е в пъти по-трудно
отколкото да имаш печелиш продукти, да отвориш една фирма и да започнеш да продаваш него. Пъти по-трудно е. Много по-трудно. Работиш с доверието на хората на такава тънка чистота, че ти един гаф, едно нещо да стане и после много е трудно да се оправиш. Да. Ти не можеш да се оправиш. А и в крайна сметка човек, нали, хората трябва да са с ясното съзнание за това, че ти си програмист от над 10 години и съвсем спокойно може да си работиш работата, както ти каза, да си гледаш себе си, семейството си и въобще да не се занимаваш с абсолютно нищо друго. Реално Калози БГ толкова ти губи, не ти губи, всъщност ти изисква твоето време, изисква твоето усилия и изисква това наистина да искаш да помагаш на другите. Това си ангажимент, който ти поемаш, супер голям товар на плещите си, за да може другите хора около теб да са добре. Така че, нали, хората също трябва да са с ясното съзнание за това, че ти не го правиш, за да може да не работиш като програмист. Нали? Защото ти си добър в програмирането, в крайна сметка вече си тим лидер, нали, правиш някакви такива неща, в които те бива. Аз обучавам хора, водя си екип, така че като цяло това не ми е проблем. Нали? А и съм вече изградил такава връзка с толкова хора, че не ми е проблем, нали, да си намеря и следващата работа и да си действам и да ме плаши изкуствения интелект. Даже силно го препоръчвам и подкрепям. Така че, да, в смисъл, може да се развие това нещо. Обаче, знаеш ли, докато си говорим с теб, всъщност, преди си задавах въпроса, добре, кое е това нещо, което, нали, хората казват, намери твоето нещо, пък едва ли не парите ще дойдат, всичко ще се подреди и така нататък. Всъщност, това нещо не го разбирах. Аз и работил съм и по проекти, които не са ми били чак толкова интересни, не е било чак толкова готино, обаче действаш. Просто това ти е работа. Обаче в един момент, когато стана това с каузите и когато започвам да действам по него, това е момента, в който наистина намираш нещо, което дори да не изкараш пари, ти носи страшен кеф. И би го правил пак и пак. Даже в момента, нали, за да бъдем наистина напълно подкровени, и аз и ти знаем, че това нещо, аз го плащам от моята заплата. Да. И аз много ти благодаря, защото ти неведнъж си ме подкрепил и дори в случая ме подкрепиш, като ми казваш, нали, определена цена, която аз знам, че е всъщност много, нали, понижена от това, което всъщност трябва да ми искаш. Но ние заедно с теб знаеме, че, нали, искаме да изградим нещо много повече. Абсолютно е така. Да. Но да, в смисъл, това е момента, в който ти, освен че нали, работиш с пари, това е момента, в който ти работиш и на този обмен. Нали, дали било знания, дали било на контакти, дали било каквото и да било. Това е нещото, т.е. в нашето умове не трябва да присъства само нещото, нали, за пари, че всичко се прави, нали, и се разменя с пари. В случая ти имаш, ако си изграден специалист в нещо, ти можеш да помагаш толкова много, нали, и можеш толкова много да се раздаваш. Не ти трябва някакъв специален повод. Съгласен съм напълно. Ами, като край на подкаста, искам да чуя твоето послание към хората. Искам да чуя какво би им казал, за да могат първо да продължат да гледат този подкаст. Защото това е важно, за да си свърша работата, нали? Със сигурност са гледали. И също така да им кажеш, да им вдъхнеш малко вяра. Защото този подкаст, както казахме, тук ще каним хора, които буквално са се преродили. Първо имахме идеята да бъде Феникс подкаст, защото, нали, ти самият си олицетворението на това, че буквално от пепелта си се въздигнал отново. Защото много реално хората, които ще гледат този подкаст, със сигурност или са се намирали в подобна ситуация, или в момента преминават през подобна ситуация. То реално това е твоят идеален клиент, идеален зрител. Какво би им казал, за да им вдъхнеш повече кораж, повече увереност и да ги накараш да действат? Леле, каква отговорност ми даде сега в момента. Свикнал си. Значи,
истината е, че всичко така или иначе е вътре във вас. Истината е, че така или иначе вие трябва да преминете през всички процеси, в които се счупвате, събирате, счупвате, събирате и пак, и пак, и пак. И за да се случат нещата като хората, всъщност това е правилният начин. Нали? Бързи успех, нали, имаше една така приказка, че бързи успех води до голямо его. Нали? А пък бавния изгражда характер. Не се срамувайте от бавния прогрес, не се срамувайте от това да допускате грешки, защото те първа буквално ще разбирате тук в този подкаст, в различните серии, колко грешки аз съм направил, колко много съм бил. В случая, в този подкаст избирам, нали, думата депресия, но колко пъти съм бил счупен на парчета, събирал съм се, какво се е случвало, как съм бил зарязван от различни хора в всякакво отношение, как съм се възстановявал това нещо. И аз знам, че аз не съм специален, не съм изключение, не съм нещо уникално и неповторимо. Аз наистина го вярвам това нещо. Да, аз имам своето его, аз вярвам, аз знам каква е моята стойност, но аз не вярвам, че съм нещо уникално и нераждано. И знам, че и ти, този, който гледа, реално и ти си същия човек. И ти имаш своята суперсила. Така че просто използвай го това нещо. Другото, което е, защо пък да гледаш следващите серии? Ами мисля, че ще ти е доста интересно като цяло да видиш един пич от инвалидна количка, който се изправя на крака, ходил е после пожарала и след това влиза в топ форма. Не, мисля си, че ще ти е полезно и ще ти е готино, нали? Най-малко. Евентуално. Така че да, има много интересни неща. Тепърво, между другото, ще обявявам и партньори в канала, хора, които със сигурност те помагат на хората чрез своята мисия, те живеят в мисията си. Така че нямам търпение там също да ви споделя това, което съм подготвил. Също, между другото, много ви моля, коментирайте, защото ще участвате в томбола с книги, който отдолу под коментар, под секцията, под видеото напише коментар книги. Всъщност ще участва в томбола, в която ще получите книги на стойност над 100 лева. За мен книгите, това в секцията какво е дал баща ми, всъщност той ми даде любовта към книгите и аз много ги обичам и те ти открият едни нови светове. Така че коментирайте, ще ви дам изключително ценни и готини книги, които да прочетете, ако не сте. А ако сте, със сигурност можете да дадете на ваши приятели, ще бъде много готино. Така че да, един от вас ще спечели този подарък. И в следващия подкаст реално ще обявим кои са победителите, нали така? Да, в началото на следващия подкаст ще обявим кой е победителя. Да. Топ. Краси, аз мисля, че хората от този подкаст със сигурност вече са научили доста повече за теб. И наистина мисля, че хората, които са го изгледали до края, ще имат мотивация да следват прогреса ти, да следват нещата, които правиш, да са в течение, нали, с всичко случващо се. Защото реално колкото повече хора има, които са въвлечени в Каузи БГ, това означава, че ще помогнем на много повече хора по този начин. Да. Така че хора, следете този подкаст. Всеки подкаст ще обявяваме нови неща, които се случват в Каузи БГ, коя кауза, как се движи, на кого сме помогнали. Това всичкото ще се говори тук, ще идват хора, на които помагат. По-точно не аз, ти в случая помагаш. Ние заедно. Да. Ще идват хора, които им е било помогнато. Те самите ще си кажат своите впечатления от работата с нас. Също така ще идват други професионалисти, други хора, които са били счупени, както аз съм бил счупен, Краси е бил счупен, но са успяли въпреки всичко да си стъпят на краката. Ще чувате много истински истории, където другаде няма къде да ги чуят. Аз съм абсолютно сигурен. И най-готиното е, че ще видите и други дарители, които застават с лицата си и казват защо изобщо са се доверили, каква е тяхната цел, нали, в крайна сметка, защо даряват, какво им носи това нещо.
Много, нали, какво е посланието? Всъщност, може би основното послание е първо, няма да е все така. Това много вярвам в него. Да. И всъщност това, което те кара, нали, дори когато си долу, пък да се дигнеш горе, са хората. Тоест в това няма да е все така хубаво, лошо, да си в добро настроение, да си дебел, да си слаб. Нали? В крайна сметка най-общото между всички тези състояния са хората. Така че когато имаш добри хора около себе си, които те подкрепят, то просто нещата се случват. И другото послание е, нали, ръката, която дава, тя не обеднява. Което просто ако не сте даряли до момента, ви съветвам, отидете, дарете на човек, който има нужда. Знам, че в там вашия квартал, село, град, няма значение, има поне един такъв човек, който познавате и знаете, че той е в нужда. Просто отидете и му дарете. Или ако нямате доверие, примерно да му дадете директно пари, просто му отидете на пазаруйте му. Или ако видите, защото това сме оправили между другото с жена ми, бабка, която се прибира, нали, пригърбена на това, онова, директно викам, може ли, искаш ли да те качим в колата? Ще те закарам къде трябва. Да, бабче, добре, хубаво. Качвам я в колата, прибирам я, много доволна, много щастлива човек. Тя къде живееше? Умира от кеф. Да. На мен и друг път хората са ми помагали. Това е, ама наистина хубаво нещо да чуеш. Да, наистина. И така, това са посланията. Както Робин Шарма казва, ръката, която дава розата, след това върху нея остава аромат. Да. Така че точно. нещо допълнение към това, което ти каза. Да. Хора, благодарим ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, коментирайте отдолу и ще се видим съвсем скоро. Да. Чао! Чао!